Аз се разболях и влязах в болница. Много тежко го преживях. Край на кращата, когато той си замина, трябваше неговото творчество цялото, живота му, всичко. Организирах веднага, намерих човек, който да напише книгата. Фото си, снимки, хора да питам, да разпитвам. Всичкото и го организирахме. И моя син тогава имаше парите. Издадахме книгата. Но това беше вече мое решение. В никакъв случай аз не трябва да го оставя така. Трябва всичко, което той е сътворил, да излезе на бял свят. Моето име е Мария Георгиева Гелова, по мъж. В момента съм на 82. Много обичам класическата музика. Много обичам. Обичам да ходя на опера и сега се каня в София някаква да остана по-дълго време, да отида няколко пъти на опера. Наша съпруга Никола Христогелов, който е от село Смилян, се запознаваме на 2 август тук в Смолян. И то моята майка ми и баща ми ме запознават. А същия ден имаме на 2 август тук събор. Той пристига с приятели и негов братовчет имаше имен ден Илиндин. Илиев се казваше. И той ме кани на танц и после ме изпрати. И какво стана? Ходихме на Рожен на събор. И той имаше приятелка, и аз имах приятел. И на 18 август идва, иска ръката ми. Аз всъщност разбрах от негов приятел. И толкова много се притесних, защото той вечерта дойде. Че ще дойде. И тогава вземам една коса. Имах една люцерна тук. Това трябва такава. И окостих всичката от зор, от притеснение. Как ще посрещна това, когато той дойде? И си викам, съгласих се. И на 20 август вече подписахме. Беше дошъл един професор от Украйна, който на обмен на опит. Той се познаваше с мъжа ми. И той прояви към мене голяма симпатия. Мой мъж разбра. Но аз не се подведах и той ми беше посочил някаква среща да направим този. Се казваше Владимир. Но аз не отидах, викам, не. Това викам, не. Той ми харесваше, естествено, приятен, така. И приятно ти става. Викам, не. Това викам, не е работа за мен. Но той разбра, защото като ме покани да танцува с мене, бяхме там заедно на едно място. Мъжа ми, когато някой ме покани мене, той стои и мирува. А когато никой не ме кани, той кани другите, ме оставя сама. Един път той танцуваше с една студентка и аз викам, аз се направя интересна. Отидах и казах на студентката, може ли, викам, един танц да си играя с съпруга? Ама и се усмих. Тя вика, разбира се. И той като ме погледа. Нищо, танцувахме. То човек трябва в такива моменти да запазва самообладание.
Дори да го обръща по този начин, вместо за какво? Да дигаш скандали, да се правиш на обидена и глупости. Няма смисъл. Няма смисъл. Той стана преподавател във Велико Търново. Аз почнах да работя, защото учителски институт нямаше места. Към тяхната катедра ме назначи професор Бурмов. Той ме назначи. И после вече, като завърших висшето, защото там завърших история, вече към историческия станах инспектор. Но в катедрата беше доста сложно, защото колегите на моя съпруг се опитваха да ме провокират по всякакъв начин. Да го изложа по някакъв начин. Но аз обикновено не го правех. Тирдосвах ги набързо и готово. Но от колегите му вика: ти знаеш ли, че твоя съпруг е направил дете на една студентка? Ми вика той. Ние вече имахме децата. Ами викам: добре, ти можеш ли да направиш дете? Не можеш, зато и викам не си направил. Браво, викам на моя съпруг, че е направил, викам. Сега викам, тя студентката, викам, той насила не е направил, викам, детето. Може и да не е така. То естествено, че не е така. Но ме провокираха. И даже след това вече не смееха да ми говорят въобще по тези въпроси. Те децата ме караха по едно време да го оставям. Но аз реших в никакъв случай. Викам, това е вашия баща, това е един много добър, много талантлив човек, много способен, много ва обича. И аз в никакъв случай, сега викам, каквото ще да ви разказват хората, аз няма да го оставя. И така и стана, че аз си до края на живота, докато той беше жив, и нямах и въобще намерение да го оставя. Въпреки че си имах доста проблеми с него, но в край на крещата това ми е съдбата. Аз си приех съдбата нормално. Аз съм станала негова съпруга, естествено трябва да го защитавам във всяко едно отношение. Не мога да се държа така с него. Аз бях леко разочарована само един път, ама това е малко по-такъв момент. Почнах вече да харесвам и други. Не много естествено, ама увлякала съм се един път, както да е. Ами аз толкова не съм се замислила да му търся кусурите и се си виках, ами в края на кращата всеки може да сгреши и след това просто да си поправи грешката, естествено. Пък вече той как го е преценявал, аз не исках да го критикувам, да му се бъркам в неговите мисли, желания и така нататък. Освен това, той беше творец, той трябваше да твори и много неща е създал. Аз не знам дали това не съм го усещала подсъзнателно. Иначе не съм си мислила, че аз съм направила всичко, което мога за него и така нататък. Но като знам, че ако бях го оставила и бях се прибрала с мен децата, той щеше да се пропие. И щеше съвсем да се съсипе. Това го усещах подсъзнателно. И не само за това, но аз му съчувствах, аз го разбирах. Особено като почнах да чета пък беседите на учителя Петър Дънов, вече викам: о, браво, аз добре съм направила, така. Да. Истинската любов, човек не бива да изпада в такива състояния, да търси всичките негативи в характера на човека, на близкия човек, нали. В никакъв случай, да, просто всеки има право на мнение и дори да не съвпадат нашите мнения, трябва да го разбера и да го оставя свободен, да не го ограничавам. Така поне съм си мислила.
в Хисара се запозна с един много интересен човек, който много ми хареса. Той беше изключително тактичен, внимателен. И така явно някакви чувства се появиха между двамата. Но тъй или иначе нямах намерение да правя нещо, кой знае какво. И то дойде време и той се замина. Той пък някаква жена много го ревнуваше, пък аз нямах никакви намерения да го обсебвам. Аз не знам дали е починал, аз нямам вече информация за него. И не искам защото тя жената като го ревнува, за какво да създавам там проблем. Тя след като го гледа, пък то вече симпатии към някого, то не значи. Имах един съученик, ама лекар, много добър лекар, варненец, Варна живее. И той ме харесваше, аз го харесвам. Викам, айде, глупости. Ние си имаме семейство, имаме си деца, край. И в края на крещата аз осъзнавах, че моята мисия не е такава да правя такива неща. Имам си неща, които трябва да следвам пътя си. Особено след като почнах да се интересувам на бялото братство от учителя Петър Дънов. Той пък него е баща от нашия край, той е от Устово. Оттам е баща му, Константин Дъновски. Ходих на Рила, паневритмия, научих да играя паневритмия. Това много добре ми се отразява. Сега ходя на такива беседи. Чета, много книги имам такива. Това нещо много добре ми се отразява. Волята ми не е достатъчна, за да мога всичко да правя, което трябва, ама хайде сега колкото мога толкова. И когато се заминаваше, той ми каза, че след като съм почнала да отчета тези беседи, той видял в мене голяма промяна, мъжа ми го каза. И то вече последните дни, когато се заминаваше. И каза, когато вика оздравея, аз ще чета същите книги като твоите. Викам, няма проблеми, имаме ги. Стига само да искаш. Ама да. Но важното, че го осъзна той, преди да се замине. Той го осъзна. Да. Осъзна много неща. Въпреки че ми беше много тъжно, но го оставих спокойно да се замине за ония свят. Не проявих слабост, защото можех да ревна, да плача, можех, но се хванах яко здраво. И викам, в никакъв случай няма да рева. Тъс душа да я стресирам, в никакъв случай. Такива книги четях, че не било да... И точно когато в най-тежките моменти са ми попадали такива книги, да мога да взема правилното решение. Явно, че отгоре винаги са ми помагали. Винаги. Най-малкото дете на моите свекари, свекъра на дядо Христо и баба Дора. Майко и татко ние казвахме на времето, нали така. Аз нямах нищо против, така да казвам, естествено. Той много трудно раждане има, свекъра ми, тя беше болна жена. Обаче какъв късмет, точно в този момент в Смилян пристига един гинеколог и спасява Никола Христогелов. И той се ражда здраво, хубаво дете. 2 сестри големи, които се грижат за него. И фактически той още от малък се вдъхновява да рисува. Случва се така, че в Смилян попада един трудовак, значи, който е служил в армията като трудовак, който много хубаво рисувал. И той, като го е наблюдавал и се запалва, и той се вдъхновява и почна много да рисува в училище и записва в Райко гимназията, обаче не може да го
да се успокои, че точно в същото време откриват художествената гимназия в София. И той решава да тръгне да се яви на изпит без подготовка и се случва, че веднага го усещат там преподавателите, които провеждат конкурса и го приемат като ученик в художествената гимназия в София. И след това вече записва художествената академия. Но пък по стечение на обстоятелства някакви характеристики там и те му спира стипендията. Обаче професор Илия Бешков е бил негов студент. Веднага му урежда да му подновят стипендията, защото няма откъде. Нали? И фактически, обаче той се заминава професора и пак късмет попада при професор Георги Богданов, който вече не е графика, ами такива стенопис, мозайка, монументални изкуства, да. И самия професор се отнасяше към него като към собствен син. Това много и беше много внимателен и към нашето семейство. Това също ме впечатли. Той завърши с отличен с похвала и на 2 август се запознаваме, на 20 се жениме. След 12 дена, 13 навършва 26. Аз след малко повече, 2 седмици, навърших 21. Тогава се и запознахме и оженихме. Колкото могла съм помагала, ама не съм помагала достатъчно. Не съм. Той много бързо се вдъхновяваше от темата и ставаше в 4:30 сутрин и почваше. До 7 часа да прави проекти, след това отиваше при студентите. И те студентите много го обичаха. Когато те го носеха към гроба там, нали, когато почина, всичките студенти плачеха. Много го обичаха. Той е студент, който с него пътувах и като разбра, че аз съм жена на Никола Гелов, дойде веднага да ми помага с английския. И после вече непрекъснато ми се обаждаше по телефона. Ами да, обичаха го, много го обичах. Аз това го оцених. Аз го оценявах и от по-рано, дема след, особено книгата вече, като излезе, викам, хубаво направихме, защото след това много изложби организирахме по този повод. Негови творби, които могат да се представят. Аз се разболях и влязах в болница. Много тежко го преживях. Край на кращата, когато той си замина, трябваше неговото творчество цялото, живота му, всичко. Организирах веднага, намерих човек, който да напише книгата. Фотоси, снимки, хора да питам, да разпитвам. Всичкото и го организирахме. И моя син тогава имаше парите, издадахме книгата. Но това беше вече мое решение. В никакъв случай аз не трябва да го оставя така. Трябва всичко, което той е сътворил, да излезе на бял свят. Тя книгата всъщност, този негов колега Георги Костов, професор, нали, доктор, той беше бивш негов студент и той ме е разпитвал от време на време, питал ме. И съответно той е търсил нали, начини различни, за да може да го, нали, как да кажа, не само като човек, като художник, защото всички работи там са представени, но и като човек, като преподавател и т.н. Подсъзнателно съм усещала,
че всеки човек си заслужава съдбата. И не съм се чак толкова спрягала, че да изпадна в, да кажем, в отчаяние или в такова състояние, че да не мога да се примиря. Явно, че все пак съм се опитвала, дори с това съзнание, да правя някакъв баланс между тези неща, нали? Да не стигам до крайни неща. Да не си мисля, че аз съм някоя, кой знае каква и трябва всички да правят това, което на мен е приятно. В никакъв случай. Напротив. Напротив, дори когато някой ме обиди, аз мисля по въпроса, защо ме е обидил. И така трябва да бъде. Да. Значи има причина за да ме обиди. Аз не мога да кажа, че съм постигнала това, което мисля. Защото явно нямам силната воля, особено в момента, да постигна това, за което мисля и което искам да стане. На този етап не мога. И за това нещо така някой път се обвинявам, че не съм го направила. Да слуша вътрешния си глас, ама трябва да е истинския. Могат да подведат. Да, защото и такива моменти има. И когато съм го слушала, винаги съм била щастлива, защото съм разбрала, че това е наистина най-доброто, което може да бъде.